Здравейте, казвам се Цветомир Цонев и съм част от екипа на компания Treasure България. За нас най-важният критерий за нашия исторически атракцион, който направихме, е мнението на нашите посетители. И заради това ние днес ще ги попитаме да съпоставят исторически атракцион с други исторически обекти в България. Мястото е страхотно, направено е чудесно, много добре са направени всички макети. Факт е, че самите направените фигури са не само от восъка и от силикон, изключително живи. Даже в първата къща там такъв един дух се носеше направо смразяващ. Тоест много добре човек може да усети атмосферата. Много добре направено, много ни хареса, особено накрая музейната експозиция, където пак си припомних различни етапи и части от съкровището панагюрското, тракийските златни съкровища. Наистина за пореден път се почувствах горда, че съм българка, което ми се случва, за съжаление, напоследък само на такива места. Направи ни впечатление, че са стреляне с лък. И разказа за всичко. На мен ми направи впечатление, когато ходихме на музея, много хубаво беше и всичко много хубаво. Ну, мы получили очень приятные впечатления, приехав сюда. Во-первых, нам очень понравились указатели около дороги, было очень легко доехать от Варны. И когда сюда приехали, нам очень понравилось оформление. Первым делом впечатлила мраморная статуя на входе, и все было очень оформлено в таком античном стиле. Очень понравилась экскурсия. Она была проведена, хотя для нас на болгарском, но нам было абсолютно все понятно и было очень интересно. Детей больше всего впечатлила стрельба из лука. Мы купили специальную промоцию и получили бесконечное количество стрельбы из лука. И мы провели, наверное, минут 20, стреляя. Дети по очереди стреляли из лука, и у нас ушло на это 20 минут. Нам все очень понравилось. Да, я согласен с женой. Экскурсия прошла очень хорошо, то есть экскурсовод, видно, с сознанием дела и с большим желанием, с большим опытом. И, то есть вот как будто он, да, активно, как будто он сам участвовал в этих сражениях, да, как будто он сам глиняные кувшины делал, потом их расписывал, да, и как будто вместе с шаманом духи отгонял от местных жителей, от древних. То есть, ну, очень понравилось, да, и человек, вот, который создал это античное селище, он, видимо, свою душу вложил сюда. Да, очень интересно. Да, мы друзьям, знакомым тоже посоветуем сюда съездить. И детям очень интересно и познавательно. Това е едно наистина на уникално място, където човек се потапя в атмосферата на години, така ни връща назад. Нещо, което никъде другаде в България не може да се види и за което имате страхотни поздравления за това, че сте инициирали и сте направили такова нещо. Трябва да има наистина много по-голяма разгласа. Поне ние ще се постараем на всички наши приятели да разкажем за това незабравимо преживяване. На теб хареса ли ти? Да. Какво ти хареса? Искам да го държа. Му кажи какво ти хареса. Всичкото. Всичкото ти хареса? Да, всичкото. Това, че се виждат на едно място събрани части от различни съкровища, също е много хубаво, защото можеш така да видиш много неща събрани на едно място, но проектът наистина е уникален и си заслужава. Много е хубаво и картините, които са нарисувани, защото наистина се вижда как такива градове, които ние не можем и да си представим как са изглеждали, а това е много голямо богатство. Когато сме пътували в чужбина, примерно в Рим, има точно такива възстановки, които са направени, които са изключително ценни. И такова нещо сега, поне единствено на Плиска, сме виждали такава 3D реконструкция направена, така че това наистина са страхотни неща. Най-голямо впечатление ни направи восъчните фигури. Те восъчни или силиконови или какви са, не знам, но много добра изработка.
Добре подредено. Музейчето също много хубаво. Мога само хубави работи да кажа за тук. Очаровани сме от това, което видяхме. На мен най-много ми харесаха восъчните фигури, защото са като живи хора и имаме чувство, че всеки момент или ще помръднат, или ще мигнат, или нещо ще направят. The biggest impression for me was the building sites and actually the replicas of the treasures. They were very beautiful and I recommend everybody to take a chance and see them. На мен най-много ми хареса восъчните хора, защото те бяха наистина като истински. Копията не ти ли харесаха? Как са? И копията ми харесаха. Да, добре е, защото може човек да го види на живо как е било преди толкова време, а не да гледа някакви камъни и да си представя. Само ние сме свикнали общо взето да ги гледаме нещата, да ги пипнеш, да ги видиш. Така че добре, общо взето като идея и като изпълнение още повече. Да, най-различни обекти в цялата страна, да не ги изброявам. Повечето хора, които се интересуват от това, ги знаят. Различни гробници и в Свещари, и по Черноморието, и в други части на страната, планини и други региони. Мисля, че нашата страна, спокойно мога да кажа, нали, това е личното ми мнение, че ние сме много по... Тази приказка, където се изкопа и излиза нещо, се говореше за Рим. Според мен България като цяло има много повече такива места. Нет, я увидела вот рекламу и вот в первый раз решили мы выехать посмотреть, специально приехали. Да, ние всяко лято пътуваме, примерно ходили сме Плиска, Преслав, Мадара, въобще стараем се да посещаваме различни забележителности, но това наистина е уникално място. No, actually this is the first place I've seen that looks like this. I haven't seen a place that are built or anything like this. I've been around and seen a lot of different Bulgarian places or architectural sites, but nothing as beautiful as this. Ами в класация трудно бих го поставила. Всяко място си има своя дух, своя чар. Дори там, където примерно не е направено толкова модерно и съвременно, колкото е тук, също може да се усети духа. Мисля, че човек трябва да ги посети всичките и да реши за себе си къде се чувства най-добре и къде може, нали, да почувства този дух, т.е. да се съедини с тази сила, която извира от българските ни корени. Ами това отива някъде на челните места, защото примерно една Плиска е голямо разочарование. Там, освен, ако не е базиликата, просто нищо повече. Една юрта вътре има и някакви си камъни, от които човек много трудно може да добие представа. Добре, че в историческия музей са направили тези 3D проекти, които да разбереш нещо, докато тук нещата са много по-реални, много по-истински. Това е в някаква степен прилича с етъра, където обаче вече говорим за различни епохи, различно време, но пак по същия начин може да добиеш реална представа за нещата. Така че това е едно страхотно начинание, за което ви поздравяваме и ви благодарим. Чухте мнението на нашите посетители и нашите гости, на малки и на големи. Затова е най-добре сами да се убедите в това, което те казват. Заповядайте в исторически атракцион и се докоснете до една история, до една епоха, където може да видите и да разгледате целия бит и култура. Заповядайте, благодаря ви!